искат българите в Молдова. За разлика от нас, госпожи и господа, което нищо, освен някаква официалност, госпожи и господа е много близко, много българско. Аз няма да казвам какво съм направил, по-скоро ще ви разкажа какво са направили българите там и какво правят българите специално в Украйна. Бях по покана на редакцията на българския вестник Роден край, който съществува от 25 години. Имаха юбилей. Това е една редакция, една българска здравен редактор Дора Костова, която, повярвайте ми, се бори денонощно. Българите се чувстват българи навсякъде, във всяко кътче на обширната украинска земя. Достига този вестник, да достига на време, да е интересен и са истински българи. Присъстваха, тържеството беше в град Одеса, тъй като там е седалището на редакцията. Дойдоха от всички краища на Украйна, даже в размирените райони, хора без да се притесняват от военните действия, от тежкия живот и, повярвайте ми, тежък живот живее. Но не се оплакват, не се молят, не се жалват, няма кой да им помогне. Тук искам да ви покажа какво са направили. Това е събора на българите в Украйна. Интересно, ние не сме се огледали, ние сме събор на българите в България. Това е един народен събор. Това е паметника на хан Кубрат, изграден само с техни средства. Казвам го с чувство раздвоение, с гордост и срам, защото българска държава, правителство, даже така ще вметна, никой не ги поздрави от българска страна, с изключение на консулството, генералното консулство в Одеса, на посолството. Нямаше Министерство на култура, нямаше поздравител, поздравителна телеграма. Както и да е, това е, може би така се прецени, че не е толкова важно, но там все пак са над 300 000 българи. Тези хора са направили един паметник на хан Кубрат и с идея това да се превърне в един мемориален комплекс с възможност да купят земя. Това го правят само българите в Украйна с собствени средства. Повярвам ми, видях го с очите си. Също да предполагаме паметник на гроб на хан Аспарух. Паметник, който на следващия ден изчезна, но това е друга тема.